Добре дошли! Благодарим ви за времето, което отделихте, за да се запознаете с възможност, която промени и продължава да променя към по-добро живота на милиони хора по света. И твърдо вярваме, че тази възможност може да бъде преломен момент и във вашия живот. Знаем, че си задавате много въпроси. Днес в това представяне ще започнем с отговора на 3 големи от тях. Първо, Forever Living Products. Кои сме ние? Какво точно правим? И накрая, как го правим? Как Forever помага на десетки хиляди хора в България и на милиони по света да изглеждат по-добре, да се чувстват по-добре и да печелят големи доходи? Нека преминем директно към отговора на последния въпрос. Сигурни сме, че имате въпроси за мрежовия маркетинг. За да разберете как работи мрежовият маркетинг, наричан още мултилевел маркетинг, най-напред е необходимо да разберем как работят традиционните продажби или търговия. Нека да вземем за пример един хранителен продукт. Традиционният модел на продажби е създаден в Англия по време на индустриалната революция. Процесът не се е променил особено много през последните 300 години, въпреки големите промени, които е претърпяла икономиката през това време. Започва се с земеделеца, който продава реколтата си на производителя. Производителят създава продукт и го продава на търговеца на едро. Търговеца на едро го доставя на различни магазини за продажба на дребно, които от своя страна продават продукта на крайния потребител. Всяка стъпка от този процес е свързана с разходи, които трябва да бъдат покрити, както и с печалба, която остава у всеки по веригата. В тази традиционна система за продажба на стоки и продукти няма нищо грешно или порочно, но това, което прави Forever, е много по-просто и директно. Forever отглежда, произвежда и разпространява най-добрите продукти от алоe вера в света. Те ги разпространяват чрез вас и мен, собствениците на Forever Business. Печалбите, които в традиционните продажби отиват у посредниците, сега получаваме ние под формата на бонуси, награди и пътувания. Собствениците на Forever Business разполагат с 2 източника на доходи. Ние имаме клиенти, които харесват и употребяват нашите продукти. Също така имаме екип от сътрудници, които също като нас искат да градят собствен бизнес с Forever. Възможността, която Forever предлага, е като растящо дърво. Като прибавяте нови членове във вашия екип, вие добавяте нови клони към дървото. И тези нови клони също създават свои разклонения. С последователни усилия след време дървото ви, започнало от вашето голо стъбло, ще се разклони и разрасне до собствения ви Forever бизнес. Какви са предимствата да развивате собствен Forever бизнес? Първо, сами решавате кога и колко да работите. 90% започват бизнеса като странично занимание за допълнителни доходи през свободното си време. Също така имате възможност да развиете себе си до най-доброто си възможно аз. Собствениците на Forever Business работят с приятели и колеги, хора, които сами избирате. И накрая, вие решавате колко да печелите. Имате продуктите, подкрепата и системата, които са ви необходими, за да превърнат усилията ви в печалби и непрекъснат растеж. Включвате се в доказана система за успех на локално и глобално ниво. Мрежовият маркетинг е високоефективен бизнес модел, който използва силата на личните препоръки за продажба на продукти. Фирми, които използват този модел за продажби и разпространение, имат обороти от милиарди долари всяка година. Сега нека видим няколко основни причини да изберем Forever за изграждане на собствен мрежови бизнес. Forever Living е създадена през 1978 година. Началото полага един изключителен човек с невероятна визия, чието име е Рекс Моън. Мечтата му била по естествен път да подобри здравето и благосъстоянието на милиони хора с помощта на чудотворното растение алоe вера, а също и да създаде компания, която да дава възможност на обикновени хора да живеят необикновен живот. Рекс не го направил сам. Бил достатъчно мъдър, за да изгради талантлив екип от едни от най-умните и способни хора, които да управляват компанията от централния й офис в Скотсдейл, щата Аризона, както и от офисите по света. А следващото поколение от лидери в ръководството на фирмата
изгражда още по-доброто й бъдеще. Ние сме най-голямата компания за алоe вера в света. През 1978 година малцина били чували за алоe вера. По това време не е имало надежден начин да се продава алоe. Forever прави революция в бранша, като създава патентован процес за стабилизация, който позволява алоето да се складира, превозва и доставя по целия свят. Започвайки в една единствена държава – САЩ, в момента Forever е представена успешно в над 158 страни по света, включително и в България от октомври 2001 година. Присъстваме на всеки континент и можем да се наречем буквално глобална компания. Forever разполага с дълга история на финансова стабилност. Притежаваме повечето си офиси по света, всички плантации, фабрики и съпътстващата ги логистика. Forever се радва на стабилен растеж от 1978 година, без да се налага да взема дългове. И докато много други компании загубиха бизнес по време на настоящата световна криза, Forever остана силна и независима. Forever е много повече от просто финансово успешна компания. Forever стои зад благотворителната фондация Forever Giving, която помага на хиляди по света с средства за образование, подкрепа при бедствия и на хора с увреждания, както и в много други благородни каузи. Forever Giving непрекъснато се старае да направи за хора в нужда това, което те не могат да сторят за себе си. Но не само компанията търси начини да помага на другите. Отделни собственици на Forever Business по света също впечатляват с индивидуалните си инициативи. I help in running a school. These children are from very unprivileged sections of the society. There are about 20,000 people living in a small area. And these children are really helpless. Their parents hardly have anything, so they cannot support their children in any way. I want to basically help the children so that they can come up in life. I think like children want food and education, adults need security of health and wealth in life. Through Forever Business, I am very happy that I am able to help these people through education, food, and whichever way I can. And I am really glad that I choose Forever. I am proud of it. It has changed my life completely, and I am able to help these people to do better and go to a higher place in life. I am Sunil Gupta. I believe in the power of education, the power of love. I believe in the power of Forever. I am a Sapphire manager and I am Forever. Сунил е един от хилядите собственици на Forever Business по света, които се раздават. Те отделят от собственото си време, средства и жар, за да помагат на други с храна, облекло, училищни помагала, книги и така нататък и така нататък. Страхотни хора, които правят невероятни неща. Forever е компания, която е отговорна и към заобикалящата ни среда. Притежаваме сертификат от Международния съвет за алоe, който гарантира безопасните ни и натурални процеси на отглеждане, преработка и производство. Forever е сертифицирана и от организацията Скачащо зайче за етичното си отношение към животните, изразяващо се в непровеждане на опити с животни в процеса на разработка на богатата си гама от натурални продукти. От 1978 година до сега по света е имало възходи и падения. Forever оцелява и преуспява през всичкото това време, като с всяка изминала година става все по-силна. Forever е стабилен и сигурен партньор за изграждане на собствен бизнес. А сега нека ви запознаем с това, което правим тук в Forever, за да създадем такъв растеж и стабилност. Ние не само отглеждаме собственото си алоe вера, но и притежаваме земята, напоителните системи, земеделската и транспортната техника.
Имаме плантации в Тексас и Доминиканската република. Стотици хектари с алоe вера се простират, докъдето погледът ви стига. Притежаваме и контролираме и целият процес на преработка и производство на продуктите ни. Правим всичко това, за да гарантираме стабилни доставки на най-доброто алоe вера в света. Big up. Big up. Ние притежаваме също така и собствено звено за изследователска и развойна дейност. Учените ни са дипломирани специалисти в най-новите методи и технологии. Никой не влага повече грижи и внимание в качеството от Forever. I am Jim Bogus, Manufacturing Manager for Aliver America. I am responsible for the compounding or blending of the products as well as the packaging. We work together with engineering companies to design this custom packaging and blending equipment, and it was a $5.5 to $6 million investment. Forever Living Products is willing to make such a sizable investment because they want to be here for the next 30 years. They want to be here for the next 100 years, making the highest quality, safest, most efficient product possible. Our distributors can be confident that we have the highest state-of-the-art equipment for their products. FOP is going to redefine the industry. As a matter of fact, we're doing it now. We're always moving forward, so we're succeeding. Оборудването в нашите лаборатории и производствени мощности е последна дума на техниката. Повечето други мрежови компании не могат да си позволят всичко това и използват външни доставчици на суровини и продукти. Forever е различна. Ние контролираме пътя на продуктите си от засаждането в земята до доставката до вас. Разлика, която може да вкусите и да усетите. Разлика, на която можете да се доверите. Сега нека погледнем набързо някои от огромните пазари, в които Forever е избрала да се конкурира в целия свят. Ние произвеждаме невероятни продукти за грижа за кожата и лична хигиена, които всички използваме ежедневно. Паста за зъби, сапуни, лосьони, кремове и специализирана козметика. Това е огромна възможност за всеки собственик на Forever Business. Очаква се световният пазар на продукти за регулиране на теглото да възлиза на $586 милиарда през 2015 година. Forever предлага страхотни продукти и програми, които помагат на хората да регулират теглото си. Пакетите ни Clean 9 и Fit 1 и Fit 2 представляват чудесни програми, които комбинират продукти и напътствия за хранене и физически упражнения. Нека започнем с Clean 9. Тази програма ще ви помогне да изглеждате и да се чувствате по-добре само след 9 дни. Чудесна възможност да започнете на изключително атрактивна цена.
Ползите от Clean 9 включват изчистването на организма от токсините, които пречат на усвояването на хранителните вещества от храната. Програмата ще ви отучи от вредни хранителни навици, като същевременно ще изглеждате по-добре и ще имате повече енергия. Clean 9 е и един от най-ефективните продукти за изграждане на бизнес и е много подходящ за запознаване на други хора с продуктите и възможностите, които компанията предлага. Forever разполага и с гама от хранителни добавки, която е много широка и разнообразна. От ежедневни витамини за възрастни и деца до специфични добавки за различни нужди. А за всеки, който търси хранителна програма за подкрепа на ежедневното си здраве, след края на Clean 9, точният избор е пакетът Vital 5. Съдържа 5 основни продукта на Forever и подпомага много системи в тялото ни, осигурявайки солидна основа за здравословно хранене. Vital 5 съдържа базови хранителни добавки, от които всеки се нуждае ежедневно и може да бъде допълвана с други продукти на Forever, за да отговаря на личните ви потребности. Vital 5 е за всеки го, всеки месец. Можете да поемете по 3 пътя, за да станете успешен собственик на Forever Business. Първият е да използвате продуктите и да ги споделяте с другите. По същество това е бизнес чрез продажби. Втората ви възможност е да започнете да изграждате малък екип от хора, които също като вас искат нещо повече от живота. Хора, които ще ползват и споделят продуктите и ще намират други, които ще правят същото. И накрая, когато в екипа си привлечете сътрудници, които ще се заемат с изграждане на големи екипи, вие ще започнете да развивате бизнес, помагайки на другите да правят същото като вас. Нека да се върнем и да разгледаме всяка стъпка малко по-подробно. Най-напред, бизнесът ви започва с натрупване на опит с продуктите и чрез споделянето му с други хора. Или, с други думи, развитие на бизнес от продажби. 90% от нас не са търговци. Всъщност, ние просто употребяваме продуктите и ги препоръчваме на другите около нас. Повечето собственици на Forever Business имат не повече от 15-20 клиента. С този подход към бизнеса можете да спечелите примерно между 250 и 500 лева месечно. И макар че този доход едва ли ще реши всичките ни финансови проблеми, той може сериозно да подкрепи покриването на някои от месечните ни разходи. Следващата стъпка е изграждането на малък екип. Препоръчвайки продуктите на другите, ще установите, че някои от тях ще поискат да правят същото като вас. Когато си изградите малък екип от 15-20 души, всеки от които има свои клиенти и изгражда свой екип, можете да очаквате да печелите между 1000 и 2500 лева месечно. За повечето от нас това е доход, който ще промени съществено семейният бюджет. И накрая имате също възможност да градите голям екип. Става, като представяте възможностите за бизнес с Forever на други хора, които ще правят същото като вас и така процесът ще се повтаря многократно. Вашите последователни и непрекъснати усилия след време ще ви доведат до забележителни резултати, които ще променят живота ви. Стигнете ли до тук, нещата започват да стават наистина вълнуващи. Не само ще печелите сериозни пари, но ще може и да се квалифицирате за разнообразни допълнителни бонуси и награди, като например Chairman бонус – годишен глобален бонус за постижения, който се изплаща в допълнение към месечните ви доходи. Най-големият през миналата година беше за над $1 милион. Forever плаща сериозни суми на стотици хора като мен и вас. Над $24 милиона само през последната година. Те са изплатени на хора, които са непрекъснато активни и не престават да правят всичко необходимо за успех. Всъщност, най-добрите са именно онези, на които работата им доставя и най-голямо удоволствие. Друга популярна награда е нашата дългосрочна програма за стимулиране, която още наричаме Forever to Drive или програмата за кола. С нея можете да спечелите до 9600 евро годишно и да ги използвате както пожелаете. Мнозина ги инвестират в мечтаната кола. Това е награда, която може да спечелите и вие. Не забравяйте да напомните на членовете на екипа си какво могат да постигнат, ако работят здраво. Друга страхотна награда са пътуванията по цял свят. Всеки от вас може да спечели 2 пътувания в годината, ако изпълни определени условия. През 2015 година дестинациите са Сингапур и Канкун в Мексико,
А до година ще бъдат Коста Наварино в Гърция и Южна Африка. Всички разходи са платени от Forever, включително и джобните пари. Хиляди собственици на Forever Business ще бъдат там. Вие също можете. Има и други допълнителни преимущества от това да сте част от Forever. Ще се радвате на стил на живот на собственик на бизнес, без да се притеснявате за всички трудности на традиционния бизнес. Ще оставите изграденото през дългия ви и пълноценен живот на своите наследници. Голям и растящ Forever бизнес с стотици и дори хиляди сътрудници ще ви осигурява ежемесечен паричен поток. Може би всичко това ви изглежда твърде хубаво, за да е истина. Forever не е система за бързо забогатяване. Иска се здрава работа. Не се заблуждавайте. Успешните собственици на Forever бизнес са работили дълго и много усилено. Важно е да мислите мащабно. Трябва да сте позитивно настроени. Учете се от тези около вас. Това е бизнес с хора. Не се плашете. Мнозина ще кажат не, някои ще кажат да. Не се обезсърчавайте. Наслаждавайте се на продуктите. Препоръчвайте ги и на другите. Ако сте последователни и не се отказвате, след известно време гарантирано ще успеете. В живота на всеки от нас има мигове, които ни променят завинаги. За мнозина по света такъв момент е бил, когато като вас за първи път са чули подобна презентация и са взели решение да опитат. Вие можете да промените живота си и няма да сте сами по пътя. Милиони по света са променили живота си, присъединявайки се към семейството на Forever. Един мъдър човек някога е казал: решенията определят съдбата. Сега имате възможност да вземете решение, което може да определи вашата съдба, както и съдбата на хората, които обичате. Можете да решите да започнете. За целта най-напред си поръчайте продукти и лично се убедете в тяхното действие. Също така можете да научите повече за Forever, да получите отговори на въпросите си и да разберете как изграждането на собствен Forever бизнес е в състояние да промени живота ви. Благодарим ви за вниманието. Поговорете с човека, който ви препоръчва това представяне, и научете как може съществено да промените живота си. С Forever